Здравей, България! Тошко Йорданов ни е на гости за много години. Добре дошъл. Здравейте! Здравейте! Поканихме ви основно по темата Македония, обаче понеже преди разговора така или иначе започнахме темата Омикрон. Виждате този ръст на случаите от 1900 вчера, 6200 са днес. Остава впечатление, че вие и заради господин Чорбанов във вашите редици, и заради имахте идея да се запише, че няма да е задължително вакцинирането. Ние и още заради, имаме тази идея. Да, позицията по зеления сертификат. Сякаш сте на особено мнение. Сега тая промяна в картината ще ви накара ли да ревизирате мнението си? И, например, да приемете зеления сертификат? Например, не. Парламента. Не. Например, не, защото това е вирус. Всичко, което до момента се случва, показва, че нито една от тия мерки, които се предприемат, реално не вършат никаква работа, тъй като вируса се разпространява, независимо от това дали носите маска или не. Дали имате 3 ваксини, 6 ваксини, 5 ваксини или колкото там се прецените, или имате амулет под формата на зелен сертификат. Смъртността, смъртността е различна при амулета и при ваксините. И тук може да се спори доста, защото ако нали, винаги се казва, че България има доста по-висока смъртност в момента, в сравнение с някои държави, които са по-назапад от западен Берлин. От друга страна, смъртността е доста по-висока спрямо африкански държави, на които здравните системи на някои са доста по-зле. Смъртността от COVID. Добре, така, да не влезем в... Няма смисъл да влизаме в тая тема, според мен, в момента, така, защото аз съм по-склонен да се доверя на професор Чорбанов, който работи конкретно с този вирус, отколкото на някой хирург или на някой друг и сега, лекар. И ако се вдигнат много случаите, ако пак се напълнят болниците, бихте ли подкрепили да по-сериозни мерки? Ами, и ако вие казвате, че никакви мерки не работят, ние що имаме мерки? Тогава направо да ги махаме. Това е много хубаво, просто имаме мерки при положение, че те не работят. Тогава. Да, хубав въпрос. Имам друг въпрос. Ще има различен подход. В Великобритания имат по 200 000 на ден и не затягат мерките, защото са преценили, че първо новият вариант е доста по... как да кажа, леко се изкарва. Имат много вакцинирани. Имат много вакцинирани, но добре, да не във Франция също имат много вакцинирани, са едва не е военно положение. Въпрос на решение на държавите. Имат здравно министерство правите, да решава. Ако има 48 легла интензивни, свободни в София, като управляващи, трябва да имате и вие мисъл, и се напълнят. Къде отиват болните, ако свършат интензивните легла? Това е въпрос, иначе всеки може да... Ами вие ме задавате въпрос, това е въпрос на организация на Министерството на здравеопазването. Хубаво е министър на здравеопазването да го извикате и да му зададете този въпрос, защото така или иначе решенията ги взима той. Тоест аз мога да искам всичко, но не мога да взема решение по темата, докато министър на здравеопазването може. Така че ако обичате, нали да... Защото като Македония има такава позиция, трябва да се има предвид и ресурса. Ма той ресурса, вижте сега, и да се затворим, не. Пак, може, пак ще има най-вероятно голям ръст на заболяване и тия 48 легла пак могат да се напълнят. Значи въпросът е на какво на организация. Трябва да се мисли лош вариант и да се надяваме на добрия. Но това се мисли предварително. Вие какво мислите? Аз мисля, че организацията можеше да бъде друга. Още от лятото насам. Да има интензивни легла от лятото повече? Ще цитирам точно така, какво мислят нашите експерти, защото аз крайна сметка не съм медик, но експертите в има такъв народ, които се занимават с медицина, смятат, че може да бъде организирано по друг начин. Например, може да има болници, които са само за COVID случаи, а не това, този хаос, който наблюдаваме от началото. Затварят се други отделения, спират достъп на болни до отделения, защото има COVID отделение в дадена болница. Не е логично да речем в Пирогов да има COVID отделение, което е единствената спешна болница София 2 милиона и половина. И когато човек има друг проблем, почти няма достъп. Имаше периоди, в които спряха плановите операции, смъртността скочи много. Може да бъде организирано доста по-интелигентно. Да, вие казвате въпрос на организация. Добре, иначе легла имат. С лекарите е по-големия проблем. Легла с... Това също е проблем, да, така е. Да. Към темата Македония обаче видяхме позицията на Слави Трифонов с идеята да се обвърже нашото да за Северна Македония в Европейския съюз с падане на визите за българи за щатите и влизането ни в Шенген, нещо за което отговаряме на условията отдавна. Това негова лична позиция ли е? Или е позиция на цялата партия? Питам ви, за да знам дали от тук нататък ще се опитвате да убеждавате вашите партньори в коалицията, че това е добра идея и печеливша позиция. Вижте, първо, много е, как да кажа, забавно и хубаво, когато господин Трифонов напише нещо, какъв отзвук има, което означава, че казва верни неща. Аз като гражданин, айде така ще се изразя, абсолютно споделям позицията на господин Трифонов. Имам вътрешното усещане, както казваше един политик, наш коалиционен партньор в момента, че
хората от парламентарната ни група като граждани абсолютно споделят мнението на господин Трифонов, както и вътрешното усещане, че симпатизантите на Има такъв народ споделят тази теза, както и вътрешното усещане, че огромна част от българите. Въпросът е, ще се опитате ли да превърнете естествено, това усещане в стратегия? Естествено, че ще се опитаме, да, защото в това няма нищо лошо. Единственото, което беше мен ме изненада, е няколко глупави изказвания на тема, че по този начин се търгували националните идеали на България, въпреки че ако човек седне да прочете какво е написал господин Трифонов, вътре е ясно посочено, че задължително условие македонците да почнат да спазват договора за приятелство и сътрудничество и само да вметна, че това го има вътре в коалиционното споразумение, което подписахме четирите партии. Това го... А има ли го и това? За не сме го видяли. Нито за Шенген, не, за Шенген го няма. Това е надграждане. Вижте, те са две посоки. Едното условие, което трябва да изпълни македонската страна, която трябва да извърви своя път, за да започнат изобщо преговорите. Не може да започнат преговори, без те да почнат да спазват договора. Това в написаното господин Трифон също ясно е посочено. Нали, тук се разширява извън това. От друга страна, вие сте наясно и всички сме наясно, че има, как да кажа, мек международен, как да се изразя, желание, да не казвам думата натиск, за задействане на процеса по принцип. Когато нашите партньори имат някакво мнение по такава тема, като е между две държави, а ние, както вие само отбелязахте, отдавна отговаряме на изискванията за Шенген и за падането на визите, това е, как да кажа, наш партньорско желание, както ние сме лоялен партньор и на Европейския съюз, и на Съединените щати, отговаряме на всички условия и за визите, и за Шенген. Крайно време е те да постъпят също партньорски и този проблем да бъде сложен на масата и да бъде решен. Зависите, отговаряме, господин Йорданов. Там има едно изискване под 3% отказани. Знам и много добре. Корупцията, паспортите, много неща там се натрупаха. И през Магницки включително. Не е точно така, защото процента отказани в крайна сметка го решава страната, която... Сега този проблем с златните паспорти, то е ясно, че бе решен, че това беше направено на някаква схема. Знаете, ВМРО какви работи правиха с българското гражданство. Тия неща могат много бързо да бъдат решени, те ще бъдат решени. Но всъщност ние отговаряме на всички изисквания. Позицията на парламент. А извинявайте, ние сме член на Европейски... Извинявайте, че ви прекъснам. Ние сме член на Европейски съюз. Повечето държави в Европейски съюз и ние като общност, която на равноправни граждани държави, е нелепо българите да бъдат в някакви рестрикции. Включително и към самия Европейски съюз с Шенген. Просто или сме равноправни партньори, или не сме. Прочетох коментар, че всъщност това не е насочено нито към Брюксел, нито към Вашингтон, а по-скоро опит да се погарят патриотичните струни на населението и да върнете малко избиратели към вас. Това от една страна. От друга страна, сам казвате, че някои решения са политически, така че ние, ако по право ни се полага да сме част от Шенген, не търгуваме ли с нещо, което ни се полага? Ние не търгуваме, по-скоро поставяме проблема на масата. До сега никой от управляващите в България не са поставили сериозно този проблем. Само се е говорило, но в крайна сметка ние сме равноправни партньори. Да не за вътрешна употреба, наистина. Не, по-скоро. Не. Вижте, това за вътрешна употреба, аз го четох, знам кой го написа, знам около кой кръвитира, който е по-скоро от този кръг, който е, как да кажа, по-интернационално настроен и започването на процеса с Македония им се иска да се случи без условия. Така че, нека да гледаме кой какво пише. Ако приемем, че огромна част от българите, аз съм убеден в това, споделят идеите, които господин Трифонов каза, защото това е, как кажа, всички социологически и публични усещания. Знаете, че когато създаваш това правителство, имаше съмнение, че новите ще продадат Македония бързо. Говоря, така се говореше навсякъде. Новите няма да продадат Македония, защото в коалиционното споразумение ясно е посочено, че договорът между България и Македония първо трябва да почне да се спазва, после ще има развитие по темата. Искате ли това да е национална позиция? При положение, че продължаваме промената, вчера господин Гюров беше тук, той каза така: ами то, ние ако си изпълним записаното в коалиционното споразумение по отношение на корупцията, паспорти, Магницки, то ние ще си изпълним критериите от само себе си. Няма да има нужда от такъв фуерверк. Той звучи добре, ама... Те двете неща са вързани. Първо трябва да се постави въпроса и да имаш цел и да я гониш. Иначе, ако не преследваш цел, която те интересува, как я постигаш? А иначе ние естествено ще трябва да се изпълняваме. В споразумението наистина, докато се съставяше правителство, имахте много повече лостове за влияние за поставяне на условия. Ще участваме в правителството, ако запишем, че САЩ махат визите и
Ема, това е не е сериозен подход да ви кажа. Участваме в правителство, ако САЩ махнат визите. При положение, че ние имаме неща да решаваме вътре в България. Добре, а що се отнася за визите и за Шенген, това е на международното поле. Тук България, аз не мисля, че някой не иска ние да влеземе в Шенген или да, визите да не паднат. Продължаваме промяната, казаха, че такова обвързане не няма да работи в дипломацията. Демократична България видяха генерал Атанасов беше тук. Особена ирония, както се изрази той в предложението на Трифонов. Тоест, вие нямате подкрепата на партньорите си в коалицията. Пък си мисля, че имаме подкрепата на българските граждани. И партньорите ни в коалицията, както и ние, трябва да се съобразяваме с желанието на българите, тъй като ние там не сме някакви. Дето да решат вместо хората, а по-скоро всички са там, за да изпълняват желанията на българския народ, на по-голямата част от българския народ. В крайна сметка, ние сме служители. Да. Ние ще се опитаме да ги убеждаваме. Аз не мисля, че ще е чак толкова трудно. Освен това, това е въпрос на разговори с нашите партньори от Европейския съюз и съответно с САЩ. А когато се правят такива обвързвания в дипломацията, те не се ли правят някакси по-тихо, не толкова гласно и явно, когато искаш да свържеш две теми, които нямат три. А на вас не ви ли омръзна от неща, които се случват и вие не ги знаете? Не, това е въпрос на подход, не е въпрос на задкулисие. Не, това е въпрос на честност. Въпрос на честност. В крайна сметка. Да, въпросът е дали ще стане, ще видим дали ще стане. Въпросът е, човек трябва да заяви ясно позицията си. Аз не мисля, че някой, включително и вие, бихте били недоволни, ако паднат визите за Съединените щати или ако ние бъдем приети в Шенген. В крайна сметка сме равноправни граждани на Европейския съюз и аз не виждам каква е разликата между един французин и българин. Благодаря ви много. Тошко Йорданов беше на гости.